Вървя по трото, вървя по тротуара, пуша цигара, спирам ме някакъв, готов за свада. Нещо вика, искаш ли сърцето ти да извада? Казвам си, този нещастник ся, какво да го правя? Правя се, не е бателен, давам му шанс. Човече, отиди си у вас, виж си жената, виж си децата, ще бъдат окей нещата. Той продължава, не спира, държи да ме обира. Погледнах си към джоба, там видях отговора. Изкарах си ножа, забих го в гърдите му. Кръвта му шуртеше като палитра на бяло платно. В очите ми се виждаше цялото зло. Сякаш демон ме беше обладал, ще ме заплашва тук някакъв педал. Нелеп лайнар, изляза от казиното, живота си предал. Изкарах му далака, изкарах му стомаха, блъсках го около час. Стената, ритах го докато не му се прекършиха ребрата. Целият съм в кръв, не знам на къде отиват нещата. Май вече стана белата, ама все ми е тая, границата е мината. Падна гредата, гръмнах го в главата. Боли ме хуя, да мре си ромаха. Всеки сам си обзавежда своята стряха. Тръгнал мен да плаши, ебал съм го в газа. Живота му не значи нищо за света. Нямам грам съжаление, грам срамота. Ако питаш мене, заслужавам грамота. Колих го като прасе около 20 минути. Беше готов за кайма, за предаването на ути. После исках сам си, извиках ченгета. Готов съм да лежа за всичките такива лекета. Ама размислих, има още много утайки, които се нуждаят от хора спаднали пердета.